Здравейте от следващия ден. Станали сме много рано, защото в момента отиваме към Айнховен. Отиваме си хващаме рейса и ще снимам влог от там. Ще ви показвам какво правим, къде ядем, къде ходим и всички други работи. Затова приятно гледане! Дори и с моето закъснение от 6 минути, отново сме точни и вече сме тук на... Там е гарата. Значи ето през тази машинка... се чекира... А не, ето там, ме направо готова. Ето там се чекира картата, която е и се чекира като влезеш и като излизаш. После пак трябва да се чекираш, докато ето там отпред при шофьора се купуват билети за хората, които нямат карта, струва 6 евро. Малко си е мръсничък. Сега, другия ден беше по-чист. Не пише къде трябва да слезем, т.е. няма такова мониторче, което ти показва къде се намираш. Слезнахме от влака, вече сме в Айнховен. Ето това е гарата. Сега ще ви я покажа хубаво. И да, сега отиваме да съм центъра. Даже вече намерихте Бела да пише център, затова отиваме към център. Значи, вънка стана студено, бяхме в Primark. Точно за половин час най-много сме били вътре и раницата, с която тръгнахме, вече е пълна. Та сме на центъра и обикаляме, както казах преди малко, бяхме до мола. Ето как ми стоят, много ми харесват, супер ски са. И ако са 65 евро, както казах, ги взимам. Също съм взела да меря и този цвят. Излизаме от JD. И вънка всичко е мокро. Както не го даваха да вали изобщо. Това е най-якия магазин. Затова влизаме вътре да разгледаме, защото много обичам този магазин. Ето тази колекция. Мирише много яко. Само да ви кажа. Това е огромна свещ и е уникална. Но и цената също. Вижте си, още по-голяма. Огромни са. Тясна уличка, заобиколена две къщи. Сега ще ви покажа. И отиваме към центъра, защото умирам. Ами още една порция взимаме, защото не ни стигнаха. Това е всичко от днешния шопинг. Беше ми лошо, затова много не снимах. Хванахме си влака. Абе, по същия маршрут, както дойдохме, така си тръгнахме. Върнах се да си взема едно палто за 15 евро. Тук ще ви покажа едно уникално яке, което е супер дебело и супер готино. И съм да си го взема, но няма как да се прекарам, защото взех палтото. И ако взема и това яке, много това не багажа. Ако успея да се намеря откъде да и как да си го прекарам, че е много добре, защото си струва. Беше 20 евро. Купих си ето такива чорапи за 3,50 евро от Primark, чисто черни. Купих си ето тази рокля от Stradivarius. Цената ѝ беше 10 евро. Купих си и ето тези
Надолу са с широк кръчол. Цената им беше също 10 евро. Следващото нещо е ето тази блузка на Mickey Mouse. И отдат има един много сладък надпис. Цената ѝ беше 6 евро. От Nike си купих ето този клин. Този клин го взех за 24 евро. Ето такъв колан, ато му е 2 евро. Купих си едни маркерчета и една четка за коса. Цената ѝ е 2 евро почти. Също така взех едно ето такова гребенче. Цената му е 2 евро. Една твърда пила. Следващото нещо, което взех пак от Primark, са ето тези ароматни пръчки. Взехме си тубата. Цената на тубата е 5,50 евро. И любимата ми придобивка е ето това палто по 16 евро. Днес бяхме в Венло и там в Дъглас видях, че има ето тези два серума, които исках да си взема. Вчерашния шопинг в Айнховен и бях показала едни обувки, които много ще и да си взема, но там не бяха намалени по някаква причина. И днес отидахме в Венло, в този магазин. И същите обувки, които бях харесала. Ето ги. Ги взех за 65 евро.